Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 2 април. Лидерите на богатите и развиващите се страни, които ще участват в срещата на върха на G20, започнаха да се събират в конферентния център Excel в Лондон, където скоро ще започне събитието. Те ще търсят начини да преодолеят световната икономическа криза. Барак Обама призовава европейските правителства да увеличат разходите си, за да задвижат икономиката, но Франция и Германия се противопоставят, подчертавайки, че фокусът на мерките за справяне с кризата трябва да падне върху по-строгото регулиране на финансовите пазари. Обама и Браун, който е домакин на срещата, изразиха увереност, че участниците ще постигнат обещаното споразумение. Русия ще настоява срещата на върха на G20 днес в Лондон да започне с разискване на въпроса за нова световна резервна валута, а Италия ще иска да се постави акцент на социалните измерения на кризата. Предлагането на жилища е изключително разнообразно, сочи анализ на имотния пазар на първото тримесечие на 2009 година на Bulgarian Properties. Ежедневно за продажба и наем се обявяват десетки апартаменти в София, Варна, Бургас, Пловдив и Стара Загора. Наблюдава се ръст от над 4 пъти на броя на осъществените огледи на имоти от началото на януари до края на март 2009 година. Това говори за наличие на апетит към покупка и наем на имоти. Сделките са по-малко в сравнение с този период на 2008 година, тъй като купувачите вземат решения по-бавно и изчакват най-добрата оферта, сочи още анализа. България с най-голям ръст на приходите от земеделие в Европейския съюз, сочи статистика на Евростат. Те са се повишили с 28,9% на годишна база за разглеждания период. Средните приходи от земеделие в Съюза са намалели с 3,5% през изминалата година, след растежа от 12,2% през 2007. Положението в отделните страни е много различно. През 2008 година реалните приходи от земеделие са се увеличили в 8 държави членки и са намалели в 19. Най-големият спад е регистриран в Дания при ниво от 24,7%. Наблюдава се известно свиване на приходите в бюджета, но за сега то не е толкова тревожно и към февруари бюджетният излишък е около 600 милиона лева. Това каза пред журналисти днес министърът на финансите Пламен Орешарски преди заседанието на кабинета. Министърът допълни, че след няколко дни ще направи отчет за изпълнението на приходите в бюджета. В моите очи, изпълнението на бюджета изглежда така, както изглеждаше и през декември, посочи министърът, цитиран от Българско национално радио. Лидерите на страните от G20 опитаха традиционни ястия на вечерята, с която започна срещата на върха. На вечерята, състояла се на Даунинг Стрит, лидерите на страните от G20 се храниха отделно от своите половинки и така не им досаждаха с политически разговори. Лидерите опитаха сьомга от Шотландски острови, морска салата, къдраво зеле, избрани зеленчуци и ирландски соден хляб. После преминаха на ястие от агнешка плешка с гарнитура от специален сорт картофи, диви гъби и сос от джоджан. Вечерата е дело на прочути английски майстор-готвач Джеймс Тревър Оливър. Заедно с ястията, лидерите на страните от G20 опитаха и британско шампанско, произведено в западен Съсекс. За още финансови новини четете Profit.bg.